Пасти сме. Don't be caught flat-footed. Какъв дракон ще направят? Те трудно дишат, бе. Вече вие мога да го направите, това е друг въпрос. Let's invest. Да ви кажа само от 9 кила в нашия отбор казах са 9 кила. Това какво значи? Какво? А, Ние не 17, бе. Как? 7 шит. Какво стана, бе? Здраве. Остане, бе. Все. Това е според тази фура. Пас.